Ръководството на Черноморец продължава да чака втория транш от продажбата на защитника Пламен Димов в Левски. Ако иска да получат лиценз, трябва да се издължат до 31 март. Сумата е около 150 000 лева. Призна изпълнителният директор на Черноморец Пламен Киряков. В същото време шефът на Акулите гарантира, че ръководеният от него клуб няма да има проблеми с лицензирането. Пламен Киряков разкри още, че Черноморец чака в най-скоро време решение на ФИФА по жалбата им срещу Абел Анисе и менеджерката Мадам Ба.